Изберете ЧЕЗ Електро за свой търговец на свободния пазар. До 10 юни 2021 година фирмите трябва да сключат договор за доставка на ток на свободния пазар. Не чакайте последния срок. Не рискувайте успеха и сигурността на вашия бизнес. ЧЕЗ Електро България е лицензиран търговец на електроенергия на свободен пазар. Електроразпределителното дружество се отличава с атрактивна цена, финансова стабилност, дългосрочна сигурност на доставките на ток, заплащане на реално отчетена енергия, без междинни вноски и без разходи за балансиране. Оферта и информация за сключване на договор може да получите на официалния сайт chess.bg, на телефон 0700 10 010, както и на имейл info@chesselectro.bg или в центровете за обслужване на клиенти на ЧЕЗ. След 1 юли 2021 година всички юридически лица без сключен договор с лицензиран търговец за доставка на ток на свободен пазар ще бъдат снабдявани от доставчик последна инстанция, при който цената е с над 25% по-висока. ЧЕЗ Електро е вашият надежден търговец.